Мале ме май страх. Много високото и нещо е. Аз не съм сигурен дали ще скоча. А как не си сигурен? Види, съм сигурен бе. На ден по 100 000 съм губил и лягам и спа като бебенец. Като свършвам, не мисля да свърша, а мисля как трябва да стърне веднага. Бати готиния съм. Какво ще прави вълната? Я бързо обратно в туалетата, цъкър. Да се видиш колко си як да си вдариш една чехия. Данчо, ти пердаш ли ги момичетата? Я кажи сега ти. Железният бицепс е, затова е железен бицепс. Не го е страх от нищо, не е като нас бъзлю. 1, 2, 3. Мен е малко студено, ама давай човек, аз не съм свикнал да... Ще съм гладен, като гледам яйцата. Той едно яйцето мъж му се отвори апетита. Колко да излезе през бънджито за историята. Ти скачаш ли? Да. Мале, ти си най-смелия. И ти де? Не, бягай бе човек. Между другото, моята приятелка е скачала и каза, че е яко, но е много страшно. Ето имаме и кафенце, защото много рано сутринта, само че протеиново кафенце. Ето, като мисли. Ти? Не. Това между другото само да кажа, че са от мои кокошки лични, шуменски кокошки, отгледани, влюбени. Да бе, вкусът е съвсем различен. Имам около 100 бройки. Имах и много хубави епители, ама един я стегна. Не знам какво значи стегна. Умря. Окей. Тани Златков ми беше казвал за тия яйца. Аз като опитах от тях тия домашно приготвените яйца, те бяха... Нищо общо няма и не пардиш. Не е бил майката на парденото, като вкус, като всичко. Ама виж, качил съм. Фащаш ли или не? Така през дрехите не мога да кажа, ама като се съблечеш после. Що не скочиш гол направо от бънджито? Аз не съм сигурен дали ще скоча. А как не си сигурен? Види, съм сигурен бе. И сега за първи път виждам такова нещо балон. Има предвид, че да скочи с бънджи от мост ми се струва много по-малко страшно. Да, а тук скачаме от нещо, дето не знаем дали ще се приземим. Да, разбираш, това... Наистина търсачи на силни усещания и се го причиняваме и аз не знам защо. И то като се качи с балона нагоре, ти се чувстваш нестабилен, разбираш, не знам как ти го обясна. Не знам, сега ще го видим. Мен ме е много страх. И шума отгоре на балона е супер интензивен. Ти не можеш да си кажеш нищо с никой. Буквално ти вързват въжето човек, нищо не чуваш и някой ти вика на ушото: скачай! И ти трябва да скочиш. По принцип, ако бяхме се оговорили с нощи, нямаше въобще да правим това видео, сигурно. Имаш определен момент да скочиш и трябва да скочиш. Няма как да кажеш не. Да бе, ама... Да, ама защо не е нужно? Няма пред кой се доказваме. Ние с Митко постоянно си правим педалски шеги, ето, то просто нямаме топки. Нали, Митко? Едно деца спука балона в игра, друго е. Митко, ти няма да скочиш? Ще скачам как? Браво браво. Аз иначе съм на вид за парашутите. За парашути аз съм на вид. Там ще ти хареса много. Там е окей, да. С бънджи мога да скочи в някой мост. На това съм на вид, ама от Знаеш балона кое не. няма такова представяне на бънджето? Къмшичния удар после. Доколкото с парашута скачаш надолу и... Ние сме си тежки някакси. Къмшичния удар едно е на Митко да му се случи, друго е на мен. Да ми тежат топките. Не са празика твои. Много интересно, вие как ще го усетите, като аз скоча и да стана балона? Ще сме преценени за тебе да ти кажа. Не, аз няма скачвам от този балон, набал съм го. Между другото, аз не съм сигурен, той знае, че аз не съм сигурен дали ще скоча. Той на момента ще се реши. Не е срамно да кажеш не. Да, не е срамно. След това ще отидем да ядем някъде, нали? Той ще в колата и си ви желание да минем някъде да хапне нещо. Даже на скарай на вид, в 6 часа сутринта. А между другото, ремонтът вече е почнал на новия шоурум. Предполагам, че тази седмица средата трябва да е лека по лека. Аз много зор дарах. Ти не си ли ергена? И той е реген. Пари да изкарам и да връщам много. Ще изкараш ли ти пари, докато си жив и здрав, ще изкараш пари. Ама и си харчиш много, разбрах. Обаче за едно нещо му прави баба. Без значение колко пари е загубил, не се лишава от нищо. Като е решил, че ще ходи на дискотека, отиде на дискотека. Като е решил, че ходи на почивка, отиде на почивка. Ти тъп пример даде. Разкажи му, като дължах 50 хиляди, как на друга си купих компютър за 10. Ама чакай сега, ти като купиш компютър за 10, ти си изкараш парите през компютър, нали така? Значи, че си инвестираш. Съдбата обича смелите. Трябва да имаш гъс да правиш някакви неща. И аз съм губил на ден и по 100 хиляди съм губил, случило се. И лягам и спа като бебенц. Но това е въпрос на психика, трябва да имаш психика. Аз не мога да спа спокойно, като съм в такива ситуации. Аз не мога да спа само като съм гладен. Мен не ми е проблем да губа пари, ми е проблем да дължа пари. И дори да дължа 5 лева, пак... Да, ама като правиш бизнес или нещо, което няма как да не дължиш. Примерно в Щатите всичко е на кредит. Там дължиш докато си жив и после като умреш пак дължиш. Едно е да изтеглиш кредит, който ти е месечна вноска, да си го преценил и така нататък. Друго е някаква ситуация, в която се разбирате с някой нещо и ти му дължиш 80 хиляди. Не бих могъл да спа така, човек. Аз буквално се прибера и си продам колата, златото, всичко само и само да му ги върна колкото са мои по-скоро. Да, бе, то ние за това хората сме различни. И ако
искате да знаете как изглеждам сутрин така готин, моите приятели Дюкс. Имаме крем за измиване, имаме околочен крем, имаме и хидратиращ крем. Пак казвам, Дюкс са българска фирма, трябва да подкрепим българския бизнес и наистина продуктите са на световно ниво. Така че на всички мъже, които харесват себе си, обичат себе си, уважават себе си, могат да видят под видеото, оставяме линк, да разгледат сайта на Дюкс, защото наистина нещата са уникално качествени. И плюс всичко това имаме промокод CHRIS10. Така че пазарувайте. А ти не си ли абитуриент тази година, бе? Ако завърша, да. Как ако завършиш, бе? Ще завършиш, как ако завършиш? Още ли не си ги подкупил? Купи нещо на госпожата да мине там работа. Аз още от едно време суджуци, ракии, вина, кой от каквото има нужда. И трябваше първо да ето и да си се опекал работата. Да може да ти мирна главата, да знае. Букети, тя ще го прави, тя цветарка ли? 12 клас, като бяхме, били големи шайки бяхме. Целият клас събира пари за подаръка на класната. И купихме и ние 50 инча или 60, не помня. Го носим, нали, обаче те 3 човека го купиха. Никой не даде пари. И отива при класата и ние, защото нали нямаме такова за спомен да остане. Да. Той то си единия на тегач там дава. И вика, госпожо, аз само и още два човека. Викам от целия клас, И такой никой тя, да, знам, че от целия клас. И той, аз дарах толкова пари. Пък той човека да се изтъкне такъв радеш, той зубър вечно с дигната ръка и ние викаме от целия клас и не му на номера. После той обясня, ама то е дъжка чулка. Към стига са прави, към се окичва с медали, бе. Към ти си го купил. Ние го купихме. Та между другото това го има във всеки един клас. Всеки път има някакви такива хора, къде са мазат на госпожите до дупка. Разбирам, защо им е толкова важно на тия хора. Не бе, то е от възпитание, защото като е мамино дете такъв паркетен лъв. Виж, той вижда класната като майка си, като негова майка за кривница, те са майката, после го поема класната и след това го поема жена му. Да, между другото, всеки ти го казваш така. Не бе, човек, ти само се замисли, че те са нон-стоп някакви мранкячи. В ежедневието срещам нон-стоп такива хора. То не ти трябва да си някакъв психолог, да ги усетиш, че те са точно такива. Дето ако нещо направи, жена му просто ще му се скара, що направи, те буклю. Тази вечер ще изляза с друг, да ти го да. Не знам дали следиш чуждестранни хора, но Уил Смит, тая Джада Пинк, жена му където е, има 2 видеа в YouTube, в които тя му казва в прав текст, че му изневерила. И той как реагира? Нищо, човек, аз ще ти пусна, ако искаш видеята, ама той е просто някакъв стоунфейс има. Ма дали е истина, това не се знае. Без значение, някакси, дори да е нагласено, в този случай нито един от двамата не блести. Да. На единия му е изневерено, другата е долна курва. Така е. Обаче пък жената като изневери в повечето случаи тя го прави вече когато има в повечето случаи говоря интелигентните жени, не говоря за баш парцалите, го прави с душата си и с да. Пък ние мъжите животинско отиваме цък язък, айде. Да си 5 минути си забравя даже коя е. Да, и после като я видиш, те е срам. Ерики Иглесиас, една беше му го снимала там някакви такива и вика, че го изнудваше за пари и ще каже, че има много малка пишка. И той в едно интервю вика, че аз никъде не съм казал, че имам голяма, вика, така аз ми малка ми, едно друго трето. И ми да, той човека се призна колко го интересува. Пак пълни залите и такова, да ги пълни с пишката си. То като си Енрике Иглесиас. Да, ако ще и 3 санта пишка да имаш. Те пак ще му я лапат. Охо. Данчо, ти пердаш ли ги момичета? Я кажи сега ти. Пръснал съм се направо. Ама виж, ето, не може само пари, трябва и... Аз това му говоря. Да ти кажа, аз като що горе успешен бизнесмен с няколко бизнеса зад гърба си, винаги каквото и да правиш, трябва да имаш време, което да си го отделяш за тебе. Дори да нямаш бизнес, дори да работиш за някой, защото иначе ти няма как да се разтовариш, почнеш да мислиш само за това, вглъбяваш се и тогава работа. Да, ама аз се разтоварвам, излизам, разхождам се, медитирам, чета. Ама как се освобождаваш? Всеки сега за престичките за удоволствие са казали хората. Ма не бе, то някакъв път по-добре дори. Да, между другото. Не губиш време да такова такарта. Между другото, знаеш ли, някакъв път съм се разбрал преди време, да речем с някоя, нали да ходя в тях. Да. И скъпят се едно друго слово с новите боксерки. Те си ги пазиш, къдаш етикета. Пък ако някой не е много специално, мога го прибереш вътре етикета и после пак. И скъпя се, аз като се видя в огледалото и викам, аз нямам слабо място, викам, бати готиния съм. Какво ще прави вълната? Я бързо обратно в туалетната, цъкър. Айде, завид пижамката, завид до тук кученцата, цак, лягам чиста работа. Кой ще ходя да се занимавам аз тук да й правя... Да се видиш колко си як да си вдариш една чехия. Тя пише, що не дойде, викам, лошо ми стана. Тя само като се е навила вече, ти се е спечелил. Какво да ходиш да й се доказваш? Имаш право. Като вече всичко е ясно, третия, четвъртия път, като ходя от тях и ходя с нежелание, човек. Ма дай, после не можеш да се тръгнеш. Трябва да лъжиш всеки път, че имаш супер много работа или някой приятел да ти звъни. Аз съм, знаеш колко сме ги правили при като мама и викам, значи сега засече. Примерно сега първо, ако е 6:30, качвам се горе, 3 минути разговори.
5 минути 6-10 макс и след точно 15 минути искам да ми звъни да кажа, че по най-бързия начин, по най-първия път няма да ти дигна, втория път няма да дигна, третия път ще дигна и ще се развикам. И тъй става, защото то ми става неудобно, ми не мисля с 1 секунда повече. Даже още преди да свърша и докато свършвам, не мисля да свърша, а мисля как трябва да стърна веднага, разбираш? Те някои си резервират хотели, взимат хапчета и направо се бъдат по цяла нощ, например 6-7 часа ебането. Не бе, той е хубаво, ако наистина си влюбен в нея или нещо, има някаква химия. Къде 6-7 часа ебане бе човек, бягай от тук. Това е голяма скука според мен. Да, таван 1 час, даже 1 час. То из 2-3 почивки. То наистина става скучно в един момент. Блъскаш като такова. То си е работа. Аз между другото съм бил с две такива момичета, където са имали много високо либидо, не знам ли са били нимфоманки и с двете не станаха нещата. Тя ако само иска за секс като биг за разпорта. Да бе човек, то всеки път като се виждахме по 3-4 пъти да свършваш, защото ти минава. Ти ще ослепееш. И така ще ослепееш. Сега лангър, те хора така ли малко да е сладко. Пак мине ти ме рака веднъж, мани зареш. А има хора по 20 години са заедно. Ти представяш нещо време как може с някой човек да си 20 години заедно? Между другото, повечето бракове няма секс. Макар че това е вечното щастие, ако и аз се пожелавам на те да се намеря някой 20 години да се обучим и да такова да не искаш. Много трудно да намериш, то виж нещо време, толкова много избор. Човек, откакто почнах да ходя на терапевт, почнах да се замислям над нещата, които правя, които говоря и почнах да анализирам и другите хора. Много малко хора имат здравословни връзки. То е много трудно, защото има много изкушения. То не са само изкушенията, то просто е влиянието от другите хора. Трябва да се много израснал, да нямаш влияние от други хора. Обаче е добре кара, живеем ти за първ път ме вълдаш. Хубаво БМВ-цето много. Тия петички са... За кола за всеки ден това е най-доброто част. Тя няма дистроник, няма такива неща за дълъг път, но... Данчо, на тебе коя ти е любимата марка? Мерцедес. Няма да те видим с един Мерцедес скоро. Не ще ме видиш. Книжка почна ли да караш? Вече си правя листовките. Сега съм на 93 точки, като направя една, ще ги запиша. Добре, според теб, редно ли е някой да се учи на ръчка днешно време? Да. Защо? Защото не знаеш как се завърти живота и кога ще потрябва. А и автоматика окей, ама според мен по-хубаво на ръчка още от едно време хората ти нали на ръчка си карал. Да бе, на ръчка съм карал, ама... Точно думата от едно време е много важна. Да, те повечето карат автоматик, но според мен ако ще се учиш нали как си трябва да ти... Защото тя ръчката, самата механика, разбираш, утре можеш да се качиш да караш АТВ със скорост и пак да знаеш съединител. То не е само до колата. Примерно утре като имаш дете или нещо, което така тате АТВ-нци или нещо. То е чисто механично да го усетиш, да усетиш самата кола. После като се качиш на автоматика ще го оцениш, но от друга страна пък е и примерно много хора не им е нужно вече. Качество на автоматик, задна, директна. Така и така, но според мен по-хубаво. Зависи как искаш ти. Като с автоматик ще вземе много по-бързо. Да, ама и означава, че цял живот мога да караш само автоматик, да речем. Представи си, че отидеш някъде на екскурзия и да вземеш под наем Мустанг или нещо, което не мога да го качиш да го караш. Той ще вземе Хуракан, няма си вземе Мустанг. Добре, примерно някой супер яка мацка и ти каже имам Мустанг 60 и еди си коя и ти да я впечатлиш и то чисто самочувствието, че ти мога да го покараш всяка една машина. Окей, имаш право. Толкова ме скупа, което автоматик, ще имам също самочувствие. Бе, не е така. Като това да мога да карам и ръчка. Бе, не е баш така да ти кажа. Като знаеш, че ти самия не можеш да се качиш да подкараш една кола, която прямо може да станеш да смях пред 20 човека. Да, бе, имаш право. Как бе, човек? Просто не съм сигурен за бъдеще колко ръчки ще има. Няма да имат. Ами ето, примерно сега ще ти кажа най-новия Мустанг, дето ти ми казваш, има 2023 година Мустанг Shelby Cobra, най-новия Мустанг, който е ръчна. И ти представяш си, примерно, да речем, се качиш някаква супер яка мацка и тя ги каже, примерно, дойде ми цикъла или такова, не мога да карам, ще се качиш, да караш до вкъщи. И ти какво ще кажеш, сори, майка, не мога. Не знам как се включва скоростите. Да, ама това е много така нишова ситуация. Ама няма значение, никога не знаеш какво ще се случи. Човек, аз съм се мислил за някакви ситуации, дето никога че няма как да ми се случи, на мен не ми се случва. Тъй, че то не се знае кое как ще се завърти. Да, имал съм го и това. Сега, ако искаш по-лесното, по-бързото, си карай автоматика, пък ръчката, майната му. Може никога да не ти после мога да изкара за ръчка, нали? Ще изкара този път, като изкара за автоматик. Бих карал ръчка някакъв такъв Мустанг, къде е само назадно нещо, къде да си заслужава да е ръчка. Бат Веско имал концерт, бе. Той е почнал да тренира, бе. Веско Маринов. Да, виж пред добавките. Да му пише да снимем една тренировка. И то между другото може много неща да научим от него. Тренировка с Весели Маринов звучи много добре. Би ми било интересно да го разпитам за доста неща. Той е много интелигентен момент човек, бе, как. И е успешен бизнесмен, освен че пее, има успешен бизнес. Обаче интересното при него е, че всички хора, които са над 50 години, да речем, са му луди фенове човек. Самия факт, че тия хора са му лоялни толкова много години и му ходят на концертите, говори нещо. Той да не е балона там, бе.
Добре, той има ли вероятност да свърши гъста нещо? Какво правим, ако свърши? Еми не знам, аз съм долу да ви хвана, бе, човек. Добре, няма да се качим да се разходим поне догоре. Качи се и след това като слезем ще си говорим с тебе. Колкото те е страх тебе, в момента толкова ме е страх и мене. Данчо е най-смелия, тук и железния бицепс. Чай, сега ще видим колко хора може да се качим, че имаш си лимит. Да, сега ще ги има, ако са съмнителни, може никой да не се качва. Ще пратим само Митко, че него мога го прежалим. Ето ги, бе! Мале мен май страх. Много високото и нещо е. Ние като едни търсачи на силни усещания, рано сме си вече тук, балоните са тук, надуват ги. Никога не сме се качали на балон. Дано като се качим и да слезем. Направо не знам, поне по едно парашут да имаш. Зато е хубаво да се ходи да се кача на парашут. И сега виждате, затопля се и ще качваме повече такива интересни видеа. Балони, парашути, джетове, яхти, лято имаме много изненади. Така че няма да се стърите, че не качам. Знаеш ли, в Инстаграм много хора ми пишат кога ще има видео, прави ми просто става по-бавно. Така че гледайте. Но този път ще пасувам с бънджето, защото парашутите някакси повече ми харесва. Просто ще го видим сега. Чакай да го помисля малко. Още съм сънен. Тък му си изядах яйцата. Пълним бибата. Бибата пълним. Колкото и да го тръскаш, винаги една капка остава. Стия. Чакай да изкарам бибата. Изтръскай го. И тръскам бибата. Готови сме. За балончето ни трябва. Ние, това вътре ще ми смърди. Въпреки, че сме търсачи на силни усещания, зад нас седят не кой да е, а Болдарес. Ето е легендата на Болдарес. Ето е и другата надежда на Болдарес. Крис 10 за 10% е отстъпка. Между другото хората взеха да поръчат, което аз се радвам много, обаче и самите директ са готини. Виж как сме... Да, между това го нямам. Аз още не съм им писал да ми пратят тия новите неща. Само да ви кажа, че тук има 4 туристки и като видяха на мен и Георги и викат, nice clothes. И аз към Крис 10. Промо викам. Така че, приятели, мани майтап, директите са топ, поръчвайте. Да, наистина. Разгледайте сайта. Има адски много неща. Има за жени, има за мъже. Има и за джендър и... Да, за всичко има. Няма как да объркат. Топ дрежки са, наистина. Всеки ден съм с тях, без да преувеличавам. Помисли, железния бицепс ще скочи ли? Железният бицепс е много ме изненада между другото, но ще скочи, да. Данчо и той. Само ние с тебе, защото сме по-разумни. Да, разумни. Харесва и думата, която използва. Да, защото вече ние ходим на треньори по личностно развитие, но сме вече нови хора. Големи приключения се вкарахме рано. Мен ми се спи още. Данчо, готов ли си? Да. Я го виж ташките му как са ги. Мен нещо ма напъна. То толкова рано сутринта, човек, аз нито съм макал, нито нищо. Ти, Крис, се качваш с една мацка на коша в отделен отсек и ще ви дадем бутилка, ама не знам коя ще е мацка. Какво? Чакай. От колко високо мога да скоча? Около 80 метра. Това не е ли много ниско? Железният бицепс затова е железен бицепс, защото не го е страх от нищо, не е като нас бъзлю. Освен железен бицепс има и железни топки. Анте има, наистина е само... Какво ще кажеш? Вече доста бързо почваме да се издигаме. Друго си е! Нали? Мале, това много... Виж ги! Забързо съм, нали? Да. Мале! Леко излизаш. Чай, че сърцето ми се такова. Бързо съм, нали? Бързо си, трябва да бъде. Камерата напред, другата зад врата. 1, 2, 3. Вас! Готино е! Не е страшно, човек! Мале! Няма как да станете. Човек, аз преживях с тебе. Второто бънджи не може да го направим, защото има вятър горе. Наистина е страшно, хора, да знаете, железният бицепс направи наистина нещо, не е страшно, бе, човек. Не е страшно, нестабилно е, нестабилно. И то са клати и ти като скочи, и аз съм чувствал, че аз скочи. Честно, аз го преживях с теб. Яд ме е за Данчо, защото и Данчо трябваше да скочи, ама... Тъп стана, да. Между другото, Жени Калканджиева е тук и тя. Между другото, с нея участвахме в този филм, последния филм, който участвам, Аферата Пикасо, и тя играе там. Готина мацка. Просто тъп, че не я скочи. Ще скочи. Ако трябва без бънджо, ще скочи.
много красиво, приятно, с хубава компания. Нормално е. Термиките, топлите течения. Беше много яко. Жени, какво ще кажеш? Жестоко! Нали? Направо е Съм очаквал невероятно. да те видя пък тук тебе да са да балони и на такова, ама си е много яка емоция. Тачко рожден ден има, не мога да не му направя това Айде, подарък. рожденика! Рожденика! Ето го и рожденика. Как беше на кефса, нали? Готино. Много жестоко. Много готино. Вие трябва да го пробвате, приятели. Ще оставим долу линк под видеоклипа, описание, да видите и да си жив и здрав. Бати изненадата. Има и вип зона. Да, там шампанско, това и отделни кабинки, даже може някой дете да се направи. Не се знаете, са с широки така. Тачо, само защото сега се возим с Тачо и с Жени. Жени каза, че Тачо нещо маняк стана на лодките. Кажи за лодките. Шофира, нали не се говори? Няма сега. Ама той като се шофира и колата слага, ама нямаме. Ние сме в нивата. Кажи за това сега за лодките, откъде дойдете с любов? Покрай Евгения. Чакай Всичко сега. и да покрай Евгения, тя е виновна за всичко. Ама вие сте бати са дурите, няма как, не ми са кефи много. А коли, я кажи сега, какви коли си имал през годините? Какво си сменил? Първата ми кола беше много голяма. Opel Vectra 150. Така. 2000. Ако се сещаш, Сещам който на се, да. състезание тогава с такива мотори по 150 кони, това беше нещо жестоко. Даже голфчето го биехме каера. И след това в Испания Nissan 200 SX един имах. Ма ти се такива, по такива си... Не, да ти кажа честно, сега скараме една Mazda като пикапче, едно такова много приятна кола, защото повечето време прекарвам на язовира, на Искъра. А мотори караш ли, или? Мотори, да. Сега продадох всичките си, защото вече с килата не става. Лодката е по-сигурно сега. Лодката е по-сигурно. Лодчицата, да, по-приятничко, релакс. Ми да, там си седнеш, може да се печеш, може всичко. Едната лодка се казва Жени, другата се казва Калканджиева. Сериозно ли? Жени е бързата, Калканджиева е по-комфортната, по-готината, тя става за печене, за релакс, а другата е по-скоростната, затова е Жени. Значи си представям лодката Тачо, ще е като на Гранд Фрая с Хъл Хоган. Сещаш ли за? Бърза, голяма. Ма не бе, то си е хоби. Много е важно човек да има хоби. Не може само да се работи и да са такова. Не може. Значи И аз за това искам спрях да кажа нещо. Искам да кажа на всички. Повечето дори софиянци не знаят колко е красив язовир Искър. Повечето го виждат от шосето по пътя за Самоков, но има невероятни красиви места, като Райския залив, резервата и просто в момента, в който купихме лодката и аз за първи път влезнах да видя язовира отвътре, искам да ви кажа, че останах изумена. Изключително красиво място. Тота и зарежда и... Нали знаете, лодка на морето, има вълна, няма вълна, приготвяш се, докато не язовира, можеш ежедневно да се разхождаш с лодка и на мен за това много ми харесва. Разтоварва. Много важно човек да си има хобите и да се намира. Дали ще е с лодка, дали ще е мотор, дали ще е разходка някъде планини, защото само работа изперква човек, не става. Пак София с тези трафици, с всички тези хора, които са изнервени, забързани, стресирани, просто наистина 2 дена от седмицата, ако човек си прави някаква разходка сред природата, мисля, че зарежда и човек се чувства много добре. Значи да разбирам, че повече време прекарвате сега там. Да, а пък сега лятото още повече. Ние си имаме вила там, обаче сега си купихме и каравана, която си я позиционирахме на язовира и отделно, нали, лодки, джетове. Как се казва, Тачо, това с раницата, където... Джетпак. Джетпак, да. Това не съм го пробвала още. Мисля това лято да се опитам да сложа тази раница и да лета над водата. Мале, това е много яко. Те по Дубай, то оттам тръгна. Ще дойдем някаква, ето виж стана поканен. Добре. Мале, ти не си пробвал бургерите на Тачо. Чакай. Направо един влог ще направим и на гости на Жени на Тачо. Сега като се затопля още малко. Айде, обещано, като на господарите ще сложим обещано печат. Ще ги търсим. Ако не, ние ще дойдем на Искъра, сами ще се самопоканим. 6.5 hours later. Ходихме и до Еконта да вземем 2 часовника, където съм си ги поръчал. G-Shock, защото аз ги обожавам за работа. Вече имам баято, между другото, знаеш каква заребявка с тези G-Shock. Ама не бе за визия, за такова изглежда скапарско. То се е в моя стил, защото пък е оранжев и отива на всичко. И се води гравити, някакъв за парашутисти, екстремисти като нас. Виж бе, готин е. С оранжева каишка и тук е направено, ти показва височината. Георги, какво ще кажеш, бе? Тебе няма да питам. Аничка, тя вече си не е във всеки клип с одоранката. Тя си я гледаме от 4 години, тя знае и тя е абонирана за канала. Това беше от нас. Ако искате още такива видеа, фолвайте на Георги, Данчо, мене, великото трио плюс железния бицепс, колатор става. Ударете камбанки и пишете под видеото какъв тип видеа искате да гледате от нас. Макар че ние сме подготвили топ изненади. Ти нещо да кажеш? Ако все още видеото не е достигнал 15 000 лайка ли? Стига бе, всеки път казва много, мен ми е неудобно. Не, аз... Заратаничка вилата. Добре, харесвайте нас, споделяйте на. Дай на 3. Раз, 2, 3. три. Цунки-гунки.